Ето. Мале. То няма зеленото. Зеленото ми я няма. Анди, то ми я няма зеленото. Защото си изпоследен винстрел, за да убиеш котката. Ами, чух Анди, какво ми каза. Използвам... Няма място, защото ми е използвал за да убия котката, като капна. И сега трябва да ходя на някъде. Така... тук се е кацвал. Я пък това не го не Нищо не става. Дори не съм кацвал нагоре. Но те се бих опитал да го мина това с капнап. Ама къде съм? Абе, Анди, може ли да ми набере до капнап? Така и трябва да го вика някой. Не знам, защото... Нито много искам да съм до капнап. Нито да се спуска то и не знам какво да правя. Не знам пътя. Тук всичкото е сложено. Трябва да натиснем бутона. Включи се. Не ми кажете, че това всичкото трябва да го включи, не ми кажи. Хайде, готови сме! Благодаря, Анди. Хайде! Така... Много сме стресни това. Отвори се вратата! Ето я, Попи. Той къде е? Аз да не я виждам. Сигурно кисите се появил там, сигурно. Ето я, Попи. Ей, Попи! Ехо, здрасти. Виж, имам лилавата ръка, синя и зелената, която съм използвал върху капнап. Включи ми телевизора. What? Хай ме ги децата. Мале. Направо голям хаос. Мамило не се гони. Не хора, взимай ги и ги изхвърля. Повечето съм ми пуснал това. Тук ги гонят от учителки, които са в чаптър 3, киси мисии. Преби от съветата. Токсин пул! Това грой не сме го виждали. Капнап! Само да ви кажа. Аз съм гледал едно видео, където капнап като ги кара. Стотици хора и деца умрели. Аз съм гледал едно видео как като капнап изяза хората, се появява целият прототип. И добре, това да ти свърши. Сега ки смислите да се появи 100% оттам. Какво, Попи? Не, това не ми хареса. Там само убиват чудовищата. Чудовищата убиват хора. Не ми хареса. Предпочитам да се тръгна след това. Някой се появи оттам, май. Там се появи някой оттам. Айде. Не ми кай. Заседнах. Не. Заседнах. Скарах се. Абе, се появили нещо оттам, това да си не. Кисми си! Сега как се телепортира? Ей, киси! Защо си такава грозна? Не си грозна, красива си. Само си помислих, че нямам смитицки. Аз сваля там попито. Ама тя да не се преби, бе! Ай, бе, Попи, дай ми място. Това е много тъмно, бе. Искам малко да осветя. Да осветя малко. Не, киси! Елай
чакайте! Сигурно 100% се някой се убие. Сигурно някой се прецака. Аре бе, натискай го. Ай, дай, докъде си? Ми, до тук. Браво, браво, браво. Чакайте се. Ай, лагна от тебе, брат. Ми хора, това е края.